Утвърждение за намиране на мир с приятел, който ме игнорира. Почитам връзката, която имахме и я освобождавам с благодарност. Аз заслужавам взаимоотношения, изпълнени с уважение и взаимност. Пускам това, което не мога да контролирам, с доверие, че ще намерим мир в този процес. Приемам, че действията на някои хора отразяват техния път, а не моята стойност. Избирам да се фокусирам върху връзките, които ме подкрепят и ценят. Прощавам на себе си и на другите за причинената болка, създавайки място за лекуване. Доверявам се, че хората, които са предназначени за живота ми, ще останат в него. Освобождавам се от огорчението и отварям сърцето си за любов и доброта. Всяко преживяване ме учи на нещо ценно за мен самата и моите нужди. Заслужавам мир и сега го допускам в сърцето си.